Но родителите, основната им работа, примерно, нали, за да може да построим до средата в училище, основната работа на родителите е да оказват подкрепа. Не е нужно да пишат домашните на детето, но е нужно да демонстрира, че те са тази опора, на която то може да се облегне във всеки един момент, за да се изгражда. Защото когато родителите не са стабилна опора, било то защото са загрижени до степен, в която стават обсесивни, или са тотално неангажирани в степен, в която детето може да прави каквото си пожелае. И в двата случая не е окей, защото тогава бунта на детето, бунта на тинейджера, нали, там където аз преподавам, там избоява от някъде ще излезе по неприятен начин. След това влизат учителите, цялата учителска система, което е и нашата роля тук, да бъдеш добър модел на подражание. Да можеш да му покажеш на това дете, че... И това е нещо, което аз много си мислех. Освен родителите, децата в училище масово нямат възрастен до себе си.